3 признака, че твоят уебсайт се нуждае от обновление. Първо, бавно зареждане. Ако искаш твоите посетители да останат повече време на твоят уебсайт и да стигнат до покупка или друго, то погрижи се твоят уебсайт да зарежда по-бързо, защото знаеш, че никой няма време и търпение да чака. Вече всичко е бързо. Второ, това е неадаптивен дизайн. Ако твоят уебсайт няма мобилна версия, то, така да се каже, си извън играта, защото както и в момента ти си на телефона, така и над 90% от посещенията на уебсайтовете се случват през телефона, през мобилните устройства. Затова, ако искаш твоите посетители да лесно да навигират в твоят уебсайт, то е нужно да има изчистена и лесна за употреба мобилна версия. Трето, остарял дизайн. Ако твоят дизайн е на повече от месеци и години, то има и предвид, че когато се обнови, когато се вдъхне нов живот и се освежи, това ще привлече и твоите посетители да се превърнат в клиенти и ти с радост ще показваш твоят уебсайт на тях, с гордост ще казваш адреса на твоят уебсайт да го посетят и с удоволствие ще им го представяш. Така ще потече една много хубава енергия към твоята дейност чрез уебсайта. За още интересни идеи и безплатна консултация, Елена Калинова, New Design Consult. До скоро!